Седан или комби до 10 бона с нисък разход на гориво. Трябва да е нещо ново, в смисъл, примерно, някаква Toyota Corolla 2017 година. Предполагам, че ще е горе-долу толкова пари, чайте да видим. И на мене ми стана интересно. Те са супер икономични. Как са толкова скъпи тия коли, бе? Corolla 2018 на 90 000 км за 39 000 лева. Че тя нова струва по-малко, бе. Вие нормални ли сте? Как 90 000 км Corolla 39 000 лева? What? Странно. Струват ми се много оверпрайснати. Много оверпрайснати. Дай да видим. Искаме комби. Без значение какво. До 10 000. Бат, само таксита. Само таксита. Ужас. Ми, може да си вземеш такси, не знам. Те поне са на газ.